това, че през месец септември 2008 година, месец март 2010 година, в град Ямбол, в качеството си на длъжностно лице, заемащо отговорно служебно положение, кмет на община Ямбол, с цел да набави облага за Диана Комерс 1 ЕООД град Ямбол в размер на 1 милион 741 987 лева и 84 стотинки, е нарушил служебните си задължения и превишил властта и правата си по член 15, алинея 1 от ЗОП, член 39, алинея 1, точка 3 от ЗОП, член 22 от ЗОП и член 41, алинея 2 от ЗОП, като от деянието са настъпили значително вредни последици в размер на 2 милиона и 90 хиляди 385 лева и 41 стотинки за община Ямбол и общинския бюджет и деянието представлява особено тежък случай, поради което и на основание член 282, алинея 3, във връзка с алинея 2, предложение 1 и 2, във връзка с алинея 1 и член 54 от НК, осъжда на лишаване от свобода за срок от 5 години, както и на лишаване от право да заема длъжност кмет на община за срок от 6 години. На основание член 61, точка 3, във връзка член 59, алинея 1 от ЗИН за така наложеното наказание и лишаване от свобода, подсъдимия Славов следва да изтъпи затворническо общежитие в Криптит при първоначален общ режим. Признава подсъдимия Славов за невиновен в това да е извършил горното престъпно деяние чрез нарушаване на служебните си задължения и превишаване на властта и правата си по член 2, алинея 1, точка 1, 2 и 3 от ЗОП, член 15, алинея 2, точка 8, във връзка с алинея 3 и алинея 4 от ЗОП, член 24 от ЗОП, параграф 84 от Закона за държавния бюджет за 2008, член 148, алинея 1 от ЗОП, член 157, алинея 1 от ЗОП и член 178, алинея 1 от ЗОП, както и за невиновен в това, че го е извършил с цел да набави облага за Диана Комерс 1 ЕООД град Ямбол в размер на разликата от 1 милион 741 хиляди 987 лева и 84 стотинки до пълния посочен в обвинението размер на 2 милиона 90 хиляди 385 лева и 41 стотинки, поради което и на основание член 304 от НПК го оправдава по така повдигнатото му обвинение. Осъжда подсъдимия Славов да заплати направените по делото разноски, както следва. По сметка на ОД на МВР Ямбол сума в размер на 5974 лева и 5 стотинки и по сметка на ЯМС бюджет на съдебната власт сума в размер на 360 лева. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране в 15-дневен срок от МСП апелативен съд град Бургас. Съдът се занимава и с мярката за неотклонение, взета в хода на досъдебното производство на подсъдимия, парична гаранция в размер на 5000 лева, не намери основания да я измени или отмени, поради което я потвърди. Закривам съдебното заседание.